Професор Вучков. Нищо не разбрах, някаква глупост. Абе, господине, изчезвайте. Глупак, как си позволявате да наричате слуга шефка? Простак с простак. Простак с простак. Тази жена е мъртво пияна. Просто е мъртва. Тя си е разчекнала устата като ханджийска порта. Е разчекнала и двата крака. Бих казал непоправимо. Се отчаял от нашата българска власт. Извинете. Извинете. Ей, той човек ще се гътне. Какани жена. Ма каква е та бруталност, бе? Какво е това нахалство? Чучнал си на трона и не мърдаш от него, въпреки че си като замразен. И няма особена полза от тебе. Порнографски внушения, предавания и прочее. Ви сте налапали вашата. Следващия зрител, ако обичате, чалгата долу. Чалгата долу. 85 на 100 от зрителите ми. То ще опъва мъжете, а не мъжете нея. Докато слушах толкова дълго само Ивана, аз направо се оплаших от нея. Тя има мощен, даже могъщ, бих казал и железобетонен глас. Като че ли той е нейн могъщ глас не пееше, а гърмеше и трещеше. Гаче ли се срутва някакъв нобостъргач или се взривява някаква бомба. Русица Кирилова, която има глас на птиче, разбираш ли, и на издъхващо канарче. Сега, издъхващо канарче. Този човек има явно болестта, която се нарича дебил. Деколте факъла. Абе, едва дишаш тлъси, като 5 тира залепени един за друг. Моля да си толкова гнусен. Да, следващия зрител. Разбрах веднага, че сте педерас. Веднага, за нула време. Като му чух мушмурошкия глас така, мушмурошкия глас на мушмула, ама много се е наляла тая жена, бе. Но то е страшно нещо, тя бетер отбъчва. И той е яко се е налял. Той е каца, ако она е бъчва, той е каца. Както сега си мрачен като гърдоносен облак, ще светнеш с моите зъбки. Айде сега върви да чишкаш. Жалко, че има такива хлебарки като вас, бе, които да предпочитат циркърджилъка и дупенето, и тресенето на цици, извинявайте, и на куци балерини. Малко се опитва да е въртил, значи нещо си средно между позитивна енергия и между ядрен вампир. Ядрен вампир. Преди 30 години ти не беше ли влюбен в мене? Не. Слава Богу, защото иначе можеше наистина да ме урочасваш. Какви са тия родители, бе, дами и господа? Това не са родители! Това са престъпници, които оставят децата им да се родят като изроди. За свирки ще говоря на 8 годишно пичлеме. Само на 8 години, а до 20 години вече ще бъде пълен изрод. Къде сте, бе, родители? Къде сте, бе, учители? Дето искате високи заплати. А вижте какво възпитавате. Вие, голяма част от вас, с малки изключения. Сътряска романяска. Сътряска романяска. Затворете телефона. Телефонистки. Господинът е в тежък мензис. Пощадете го. Той е пример как и мъжа, когато е идиот, може да има мензис. Как се държа Славчо Трифонов, Главчо Трифонов, как се държа с световно известния певец Тотоко. Защото се издъпват пред широката публика, защото си свалят гащи, защото се разхождат дибидюс голи, даже с дамски преврътки, като Красимир Радков с прозвище Грозимир Патков и така нататък, и така нататък. Люлеят са телеса пред камерите. Кого търсите, пияници, които само оная работа, дет не са си показали по улиците? Остава да си сложат царевичен кочан в половите органи. Крещат, квичат, като недозаклани свине по улиците. Сега Софи Маринова, тя се изтъква, защото се смята за велика певица, не е никаква велика певица. Тя писка, тя е един пискун, а не е една сериозна певица и непрекъснато пее една и съща песен. А между прочим това се отнася за всичките певици. Дали ще е Ивана, Преслава, Драгана, Каравана и така нататък. Това са слушаш непрекъснато една и съща песен на слаби български композитори, които се крадат взаимно. Така. Тези тук и Ивана, и Преслава, ама и всичките те, Таня Боева, Тути Кванти там, те са най-малко тук
такова самоизтъкване, такива манячки, без изключение, нагло вземат луди пари за нищо. Ивана сега 50 000. Чека толкова певица Ивана? Първо да поуслабне малко. Заприличала е на бикоборец. Малко чувство за естетика и за мярка. И такава нагло се пари искала, се сърди. Чакаме ти да не си Лили Иванова така. Па и Лили Иванова трябва да се държи по-скромно. Малко мярка в поведението. Лошото е, че тия певици, разбирате ли, те и поведението им е еднакво. Те нямат свой образ, нямат своя кройка. За съжаление, тая чалга е заела 85% от българското телевизионно пространство, включително и трите най-големи ефирни телевизии, ама като ги харесват управници като Първанов, какво да направим? Първанов много го харесва чалгаджийките, той мреза тях. Ами значи лош вкус има. Лошо не разбира какво значи качествено изкуство. Аз гледам колкото може по-често такива имена, като това на Миленчо, да ги изхвърля от главата си, да не обременявам паметта си. Не е за приказване. Нали? В Антарктида, т.е. извинете. Боже, како Янки е. Няма да се лише да се позабавлявам малко с български глупаци. Нали? Защо моята жена не ще да ми прави кавал? Прекалено личен въпрос, господине. Първо се оправете вие кавала. Може би не работите добре със собствения си кавал и затова тя не ще да ви прави кавал. Вие не забелязвате ли, че в тия порнофилми няма нормален секс? Там господстват и вилнеят лесбийките. Ама то е лесбийство зверско, гнусно, отвратително. Ама тия жени се ближат, те се разчекват, те се мачкат, те се режат. Те си служат с триони, с търнокопи едва ли не, с ножове, с изкуствени гумени и пластмасови членове, които са по-големи, едва ли не от цялата фигура на унижаваната и на мачканата жена. Господин Вучков, искам да попитам, вашите яйца боядисани ли са? Кое дали е боядисано? Яйцата ми. Яйца. Ами други ми ги боядисаха, госпожо. Мъж или жена? Мъж или жена ви боядиса яйца? Ами, това е предимно женска работа, ако нямате нищо против. Госпожа, идете на психиатър. Аз обичам зрителите да ме допълват. И затова ви изслушвам така внимателно. С изключение на яйцата на госпожата от Кърджали. Тя сигурно, горката, има голяма нужда от тия яйца в символичния смисъл на думата. Но ги няма. Горката. И затова е луднала. Ще ме извините много, драги зрители. И така нататък, дами и господа.